факта за Лионел Меси. Лечението му. Добре известно е, че когато Барселона доведе Меси на Камп Ноу, каталунците се съгласиха да покрият разноските по лечението му. След това стана ясно, че малки аржентинец има рядко срещано заболяване, свързано с растежния хормон. Това, което хората не осъзнаха, е размерът на заболяването му. Размера на лечението, през което той трябваше да мине на едва 13 годишна възраст. Лекарите му предписват една инжекция клад да слага всеки ден, период от 3-6 години, риск, който семейството на Меси трудно живее. За щастие, всичко е преминало точно по план. Мълчаливостта. Историята разказва, че след като в толкова ранна възраст Меси се мести от дома си в Академията на Барселона, е придружен само от баща си, тъй като каталунския клуб не е бил способен да плати пътуването на неговата майка, братята и сестрите му. Тъй като аржентинецът е по природа срамежлив, неговите съученици и колеги мислили, че той всъщност действително е ням. Едва след турнир на резервите в Италия, когато Меси и съотборниците му имат възможност да играят PlayStation заедно, тогава колегите са разбрали, че Меси всъщност знаел как да говори. Салфетката. След многократни недоразумения на срещата между неговия баща Хорхе и спортния директор на Барселона Карлес Рексач, била подпечатана сделката, която незабавно обвързала Меси с каталунския клуб. Двамата обаче се срещнали в ресторант и най-близкото парче хартия за писане била една салфетка. Така, споразумението за договор на Меси било надраскано върху тази салфетка. Божията ръка, част 2. Много от ревностите на привърженици на Меси помнят неговия скандален гол срещу Еспаньол през сезон 2006-2007 на старта на кариерата му в Барселона. Въпреки това все още има голям брой хора, които никога не са виждали кадрите. Вече сравняван с легендарния си сънародник Диего Марадона. Заради ръста, заради дрибъла и заради изключителния си талант, младия Меси през 2007 година се опита да се сравновава и с втория гол на своя идол, отбелязан срещу Англия на световното първенство през 1986. Меси осъществи скандалния гол с Божията ръка, пращайки топката с ръката си в мрежата. Меси и ЮНИЦЕФ. Благодарение на връзките за благотворителност на Барселона, звездата на каталунците се превърна в постоянен поддръжник на ЮНИЦЕФ. През 2010 година Меси бе обявен за посланник на добра воля на организацията. Това фокусира вниманието на целия свят върху подкрепа към деца в нужда. Вече като редовен дарител на различни благотворителни организации, аржентинецът даде 600 000 евро за обновява на детска болница в родния си град.